Използвахме лазерен скенер FJD Trion S1, за да заснемем фасадата на Народен театър Иван Вазов. Заснемането ни отне около 5 минути, за да се разходим, и още около 20 минути софтуерна обработка и оцветяване. Освен облак от точки, заснехме и високорезолюционни 360-градусови панорами с монтирана върху скенера камера, които дават още една гледна точка върху обекта на интерес. Софтуерът за обработка FJD Trion модел позволява да синхронизираме изгледите и да визуализираме едновременно облака от точки и 360-градусовите изображения. Лесно изпълняваме виртуална разходка, като извличането на друга информация е лесно и интуитивно. С кликане върху маркерите на Земята избираме нова позиция, а пренасенето към нея става моментално. Освен синхронизирания изглед, можем да ползваме един прозорец и с един клик да превключваме към панорама или облак от точки. В софтуерна среда имаме възможност за дискретно отчитане на разстояния, координати или превишения директно от моментния изглед, без нужда от сечение в определено направление. Geovara е официален партньор и вносител на лазерни скенери от FJ Dynamics. За повече информация или безплатна демонстрация се свържете с нас. Посетете нашия сайт geovara.com, YouTube канала или Facebook страницата ни.